Здравейте, момчета! Днес сте на Тодоров ден. Много красиви кончета. Това името ли е на кончето, което пише Гана? Да. А другото конче как се казва? Твоето име? Ти ли се грижиш за него? А кой? Ето го и главния, който отговаря за всичко. А ти, кой ще язди сега? Вие сега ще участвате в състезанието, нали така? Не разбрах? Тегли се. Извинявайте, терминологията не ми е правилна. Така как ще започнат нещата? Не сте участвали още, нали? Не, да. Вълнуваш ли се? Да. Ти ще си този, който е. Не, брат ми. Брат ти. Брат, ела да разкажеш. Ела да разкажеш. Вълнуваш ли се? За пръв път ли ще яздиш? Не, ще водиш, така ли беше? Извинявай много. За трети? Печелил ли си до сега състезания? Да. И? Какво е усещането? Радост. А за днес настроението какво е? Ще се представи ли добре кончето? Би трябвало. Хайде стискаме палци. Успех! Това да не е съпругата с детето. Не. Нищо, поздравете. Важно е, че и малки и големи са тук. Успех!